Ама дай усили де. Усилвай де. Да, усили де, дай сега ще направи. Да. То преди малко обаче. Дай, можеш повече. А ти ходиш, бе, брат. Разтичай се, дай му жега. Мале, краката му болят. Да, усилил си. Иди ми издава тайната как тренирам. Да, дадем крачката, дай, мога ти повече. Дай. Така. Ай си то. 7 колко си направя? Имам преди 8.